А сега е време и за следващата битка тази вечер. Тя ще бъде в стил ММА. 3 рунда по 5 минути, категория до 77 кг. Нека видим кой е следващият боец, който ще излезе на ринга. Уважаема публика, посрещаме Андрей Онофрей! So, my father raised us, he fought still. Caused some insanity, raising his family. He wanted to save us, see not real. We got chills when we got the news that she got killed. I couldn't breathe, my heartbeat stopped still. The drama and trauma was lava, I needed to believe I will. Never run away from my fears. Now I'm here cause I'm chasing them down. Now that I'm hearing it out, cause it's clear as I stand in the mirror and I'm facing them now. Let go of everything weighing me down. Let go of everything making me drown. All of them days I wasted away, praying to say I escaped from this town. Mind never been going through the roof. On a track, big status, the name preferred. I deserve to earn a happy life. Paid the price through all the pain and dirt. All the blood, sweat and tears that stained my shirt. Made this verse just to claim my worth. Prove you wrong. Уважаема публика и телевизионни зрители, нека видим и кой ще бъде неговият опонент в червеният ъгъл. Дами и господа, посрещаме Християн Ямболиев! Хихо Ямболиев, най-големия. Като хихо, убивай всичко наред и желай ти успех от сърце. Ти си човека, брат. Ей, дошъл съм да тренирам, дошъл съм да убивам. За България умирам, ама на крака ги вдигам. На ринга доминирам, ела ми провокирам. Ескиваш и препарирам и ръцете горе вдигам. Ей, дошъл съм да тренирам, дошъл съм да убивам. За България умирам, ама на крака ги вдигам. На ринга се базирам, ела ми провокирам. Ескиваш и препарирам и ръцете горе вдигам. Дълги дни, тренировки дълги, безпощадни. Така нахъсани сме сами за победа хладни. Очите ти ги скривам, левите са ми коварни. Безсънни нощи имам, ставам и... Дами и господа! Пред вас на ринга, в синият ъгъл, от Румъния, на 19 години, с 6 победи от 8 срещи в професионалното си досие. Аплодисменти, Андрей Онофрей! В червеният ъгъл, на 21 години, състезател на Боен клуб България с треньор Камен Георгиев. Сребърен медалист от държавното първенство по бойно самбо при мъжете за 2023 и шампион по кудо за 2023 година. Вашите аплодисменти, Християн Ямболиев! Рефер на тази среща ще бъде Станислав Бахчеванов. Станислав Бахчеванов се захваща с втората битка от основната карта за вечерта и първа в стил ММА. Християн Ямболиев срещу Андрей Онофрей. Християн трябваше да се бие с Георги Войнов, но Георги се контузи в последния момент. Буквално няколко дни преди началото на вечерта справиха се организаторите с това предизвикателство, намериха опонент на Християн Ямболиев и срещата започва сега. Опита се Християн Ямболиев да го респектира още самото начало на срещата.
така се открива битка пред погледа на Конър Макгрегор. Още един лоу кик в предния крак на Мофрей. Опита се да отвори малко играта на съперника си Ямболиев, затова са крачките в страни. И също да нагласи силната си дясна въдреща ръка, а защо не и десна кик, както вече видяхме. Съвсем не е маркиращ. Против, опита се да вземе максимум от всяка една от измените Ямболиев. Сега може би малко закъсня с реакцията си. Монофрей не се отръкна назад, не направи крачката назад, на която се надяваше Ямболиев. Сега обаче добър захват и първи тейкдаун в срещата. Захваща двата крака на съперника си и опитва се да му попречи да се измъкне. Не виждам как би избил с таза Монофрей от тази ситуация, тъй като не е здраво стъпил на нито един от двата крака. Опитва така. Тежки попадения обаче в главата му. Без кой знае каква защита. Ето това е неприятната част да се биеш, да водиш ММА среща в ринг. Тежки попадения в главата на Монофрей. Нищо чудно, ако тук някъде е. О, захват за армбар. И това е тап на Монофрей. Край на срещата. Победа за само няколко секунди за Хихо. Страхотен успех за Кристиан Ямболиев. Още в първи рунд с армбар. Определено разлика в класите. Ямболиев с впечатляващо представяне в първата си среща под егидата на организацията. Получава поздравления Кристиан Ямболиев и от своите треньори. Разбира се, че са доволни от щаба му за начина, по който се представи той. За начина, по който привлича сега толкова погледи върху себе си, възползвайки се от факта, че България и не само България, най-малкото заради присъствието на Конър Макгрегор, следи в момента изкъсо случващото се на ринга на Макс Файт. Уважаема публика, в тази среща победа с армбар червен ъгъл Кристиан Ямболиев!